Тук имаме сорт Мурасаки, който е от червена до лилава кора на сорта. Отвътре е чисто бял, с вкус на кестен. Един такъв разсад дава около 10 растения на месец. Засажда по същия начин, изцяло на слънчево място и се полива като останалите. Като цяло всички сортове се поливат еднакво. Няма нужда да ги делите и няма нужда да може да ги мешате. В смисъл, може да засадите един лилав, един бюрегард, един египетски един до друг, няма абсолютно никакво значение. Хубаво е да оставите разстояние между тях, когато ги съдите, да може да се развие листната маса, която обхваща около метър. Ето, примерно тук имаме едно листенце, което е пожълтяло и ще го махнем, на негово място ще изкара друго. Сортът бюрегард и египетски са идентични. Това, което имаме тук е лилав сорт и лилава магия. Те също си приличат. И примерно, когато поддържате по-висока влажност, ето това нещо, което го виждате тук, лилавите, за този сорт ще говорим в някое друго видео, Мурасаки и бюрегард. Това, което виждате в момента, само след 7-8 дена ще има около поне 600-700 разсада. Пак казвам, това е при определена температура и влажност.